Точният брой все още е въпрос на научно изследване. Рамо до рамо с българите се бият чужденци. Част от тях участват на принципа на Френския чуждестранен легион. Най-често те са със специални умения. Летци, механици, телеграфисти. Има една много интересна група от 10 руснаци, 4 от които са авиатори, летци, а останалите са механици, които идват със своите летателни апарати тук като доброволци в българската армия, но получават на 2 транша първо 40 000 рубли и после 10 000 лева. Превърнато в днешни пари, това се равнява на приблизително 7 милиона лева. Другата голяма група са истинските доброволци, които имат кауза във войната срещу Османска Турция. 10 военно-полеви болници пристигат в България. Най-много са руснаците, но имат дори африканци. В българските части под Одрин има доброволческа мисия на египетския червен полумесец, която се грижи за ранените български войници. Най-вълнуващи остават личните истории. За България загива като доброволец синът на големия художник Иван Мърквичка. Доброволец е един от основателите на прочутото дружество Юнак и на българския спорт – швейцарецът Луи Айер. Твърди се, че той е донесъл нас първите боксови ръкавици. Войната го намира в Русе като учител по физкултура. Документите много картинно описват как той е сложил една маса на центъра на града и започна да записва доброволци. Успява да събере около 250 доброволци българи. Айер загива при Дойран през 1916. Ежедневната част, ежедневието на войната, живота в окопите, писмата до вкъщи, войната през очите на обикновените войници, това за съжаление все още е недостатъчно изследвано. Историите за доброволци през войната ни припомнят 100 години по-късно, че съпричастността е възможна, дори когато се залага човешки живот.